В това видео ще разгледаме как се намира най-голямата цифра в едно число. Въвеждаме числото, проверяваме дали е естествено. Това да е естествено го има в условието на задачата, просто аз го пропускам, като я казвам. Така, проверяваме дали е естествено, ако не, въвеждаме го пак. Така, докато не въведем правилното число. След това създаваме една променлива, в която ще се запазва най-голямата цифра, намерена до момента. Тук имаме право да дадем стойност 0 като начална стойност на най-голямата цифра, защото една цифра не може да бъде по-малка от 0. Но трябва много да внимавате, защото това решение е грешно за намиране на макс от n числа. Нали? Тук търсим макс от някакви цифри. Ако търсим макс от числа, които могат да бъдат и отрицателни, тогава вече да се даде начална стойност 0 е много... Не става. Но, понеже търсим цифри, даваме начална стойност 0. Така, ето тук в страни ще си пиша вече стойности. И след това, нали, както винаги, взимаме цифрите една по една. Това вече сме го правили 3 пъти, 4 пъти до тук, нищо ново. Сравняваме всеки път следващата цифричка, която виждаме, с най-голямата до момента. И ако следващата цифра е по-голяма от най-голямата до момента, най-голямата до момента става тази цифра. Завъртаме и пак така. Излизаме от цикъла и извеждаме най-голямата цифра. Така. Нека да пробваме с... Е така. 5641. Добре. Така, валидно е числото. Най-голямата цифра казваме, че е 0. N е по-голямо от 0. Взимаме последната цифра. Това е 1. Проверяваме тази цифра по-голяма ли от най-голямата до момента. Да. Значи запазваме като най-голямата до момента. Завъртаме цикъла. Извинявам се. Тук пропуснах една стъпка. Делим n на 10. Много рано сутринта и не ми работи мозък още съвсем. Делим n на 10 става 564. Ето като тази стъпка пропуснах. Завъртаме цикъла. По-голямо ли от 0? Да. Взимаме последната цифра, която е 4. И освен това делим на 10. Топът се сетих. Става 56. Така. Digit по-голямо ли е от най-голямото до момента? Да. Значи го запазваме като най-голямото до момента. Завъртаме цикъла. 56 все още е по-голямо от 0. Взимаме последната цифра. Делим на 10. Вижте как помня. Така, digit по-голямо ли е от най-голямото до момента? Да, значи това става най-голямото до момента. Завъртаме. 5 по-голямо ли от 0? Да. Digit става последната цифра на това число. Делим n на 10. 5 делено на 10 е 0. Digit по-голямо ли е от най-голямото до момента? 5 по-голямо ли е 6? Не. Продължаваме нататък. N по-голямо ли от 0? Не. Хоп. Извеждаме най-голямата цифра. Това е.